Здравейте, вие сте с Култура БГ, аз съм Александра Гюзелева. Какво предстои в предаването ни днес? През април месец 5 изложби на дигитални артисти в 5 български града. За това ще говорим с Венелин Шорелов. Здравейте, добре дошли. И с един от тези артисти, Владислав Илиев. Здравейте, само по едно изречение в началото. Очакваме откриванията, нали така вие ги подготвяте? Ние ги подготвяме, действаме по план, надявам се да успеем. Добре, какво предстои, за това ще говорим след мъничко. В предаването ни още ще се срещнем с един музикант, Стоян Карайванов, който притежава и ще ни свири нещо на един от най-ценните бандонеони в света. Дали ще бъде Астор Пиацола, чиято 100 годишнина отбелязваме тази година, или друго, предстои да разберем в предаването малко по-късно. Ще се върнем към епохата на френския символизъм, две големи имена, чието годишнини също отбелязваме. Това са Пол Верлен, роден на днешната дата, и Стефан Маларме. Ще си говорим с Кирил Кадийски за тази вълнуваща поетична епоха. Какво още? Ще се включим пряко от Варна, за да научим какво. Петя Иванова е на пряката ни линия. Здравейте! 75 годишният юбилей на Варненска филхармония. Това е поводът да сме заедно сега във Варна. Десетилетия наред оркестърът има значителен принос в културния живот не само на нашия град, но и на цяла България. Много концерти у нас и по целия свят. Участие в десетки престижни международни фестивали, световно известни музиканти и диригенти. Всички тези събития и личности пишат историята на Варненският филхармоничен оркестър, но повече за това как ще бъде отбелязан празника на симфонистите във Варна ще научите след малко. Добре, благодаря, очакваме ви. А сега към изложбите, предстоящи изложби в 5 български града от началото на април. След малко ще ги кажем кои са и точно и датите. С Венелин Шорелов ще си говорим и с един от артистите Владислав Илиев. Няколко думи в началото за тази инициатива, защото всъщност вие с други ваши колеги сте в основата на фондация DALAB, която задвижва това събитие. Тези събития. Да, точно така. Ние реализираме едни мечти наши, които се зародиха преди 10-15 години, може би, и са свързани с процесите, които развиваме в Националната художествена академия. Знаете, там през 2008 година основахме една магистърска програма с дигитални изкуства. Доцент Венелин Шорелов. Да, така е, точно. Да. На следващата година стартирахме фестивала за дигитални изкуства, DAFest, и фондация DALAB като едно естествено продължение на тази стратегия, бих казал, за популяризиране, за подкрепа и изобщо да развиваме процесите, свързани с развитието на дигиталните изкуства. Една част от преподавателите в тази магистърска програма, Галина Димитрова Димова и Антони Рейжеков, сме и аз в основата на тази фондация. И ние всъщност искаме да направим една връзка между институции, между общности, между подобни центрове, и да подпомагаме процесите в тази област. Така, важно е, стигнахме до този извод, че за да се развие една художествена практика, особено такава, която не е твърде популярна, са необходими условия и стимули. Да, само да ви питам, като казвате, не е твърде популярна. Да, що е то дигитално изкуство, при положение, че ние непрекъснато си говорим за дигиталния свят, пък го и ползваме и така нататък? Това е много сложен въпрос, защото дигиталните изкуства са екстремно флуидни. Те не искат да се установят в едно определение, в едно понятие. Те разчитат на това да се изплъзват, да се отвъд дефинициите, да търсят нови полета. Това е експериментално изкуство, това е съвременно изкуство в най-общ смисъл. Такова, което се отнася към темите, към технологиите, към процесите в обществото, то е социално рефлективно, много повече от колкото
ефекти и така атрактивни обекти и инсталации. Като казвате социално рефлективно, нека да включим и Владислав Илиев. Вашия проект Аура ще бъде представен в Видин, в художествената галерия Никола Петров от 9 до 24... 21, извинете. Да. На април. Има ли социална рефлексия в вашите произведения? Защо вие с какво се... От какво се вълнувате? Е една така видеоинсталация, която всъщност се занимава с темата за историческия, връзката между историческия символизъм, при мен ритуалната маска и така съвременния материализъм, което е дигиталната маска. И обществен проблем за етика и равнопоставеност, така, доколко ние сме еднакви, доколко се разкриваме, откриваме и така, тъй като аурата е нещо, което ме вълнува последно време в моето творчество и знаете, аурата идва от източните религии и практики, едно лъчение около хората и аз така използвам едни дигитални маски, които са генерирани от така AI технология, изкуствен интелект и се получиха много любопитни изображения, които аз интегрирам чрез техниката видеомапинг в един широкоформатен портрет. И така, мисля, че това също е много интересен проблем и тема за това дали изкуствен интелект може да го наречем изкуство и дали може да го отъждествим като човешко изкуство. Тези въпроси също ви вълнуват. Добре, а другите артисти, включени в проекта, какви са, около какво се, с какво се занимават техните произведения? Останалите артисти са Аксиния Пейчева, Вероника Табакова, Яна Меламед, Ивелина Иванова и Мартин Луканов. Някои от тях са тандеми, някои от тях са самостоятелни автори, които представяме в градовете Бургас, Варна, Пловдив и Велико Търново, освен споменатата галерия градска в Видин. Всеки от тях е специфичен. Ние поставихме една тема, една тематична рамка и мисля, че проектите, които бяха представени много плътно съвпадат с посоката, която зададохме. Тя е свързана с едно обстоятелство, една особеност, една характеристика на дигиталните изкуства и това е боравенето с данни, боравенето с стойности, които обикновено имат някакъв доста безличен живот. Ние не знаем, не подозираме, не можем съзнателно и осъзнато всъщност да дешифрираме тези потоци от данни. Още повече и ние все повече оставяме много трайни следи в онлайн средата, така наречен информационен отпечатък, който бива употребяван, монетизиран, осребряван от различни компании, които следят нашата активност или липса на активност дори. Но това са едни огромни масиви от данни, от информация, от стойности, които биха могли да бъдат анализирани, които биха могли да бъдат впрегнати и насочени в някаква интерпретация, която може да бъде аудиовизуална, може да бъде концептуална, може да бъде социална и така нататък. Тоест проектът е, както пише, стойност-ценност, това, което... Да, това е играта на думите между стойности, които всъщност ни превръщаме в някаква художествена ценност. Да, и с доста въпросителни около живота ни, отпечатъците, които оставяме. Добре, какви са, в какви посоки тръгнаха артистите да търсят отговор или да поставят въпроси в тази тема? Да речем, в случая с Аксиния Пейчева, тя работи в областта на биоарт. Скоро представихме една такава изложба в Музея за съвременно изкуство. Сам си един форум, който изцяло разгърна тази проблематика. Тук ние частично представяме тази област през нейната работа. Друг проект, да речем, е Топ куче, който изследва проблема с градските бездомни животни и зрителят е в позицията на потребител, на юзер, на участник в една видеоигра, която представя всички всъщност аспекти на това така нерадостно, рисково, застрашено съществуване. Точно това виждаме в момента с трудността. Да, точно така.
Добре, поле за изява, дигитални артисти, обаче в реални галерии, в реални места ще се състои. А толкова бързо се развиват и наистина технологиите, пък и пречупени през изкуството. Ето, доколкото разбрах, вие вече сте и преподавател. Имате лекции в Националната художествена академия, нали така? Точно така, да. Възможно ли е да се предвижда на къде ще се развият дигиталните изкуства и всъщност колко бързо се развиват? Да, има една фраза, само нея ще... Да, въпросът е към залата. Вмъкна преди Влади да каже какво мисли. Тя е на Алън Кей, но има и така и някои други оспорват нейното авторство. Тя гласи следното. Най-добрият начин да предскажеш бъдещето е да го изобретиш. В тази посока какво изобретяват в момента? Ами в тази посока, както казва Венко, според мен, ние като общество го търсим и е неизбежно това търсене да бъдем част с новите технологии, с това дигитално, което всъщност е около нас и както виждаме, то ни влияе по някакъв начин и мисля, че е съвсем нормално да го използваме като средство за творчеството ни за тези теми, свързани с равнопоставеността в обществото и така. Мисля, че все повече ще се използват новите технологии, нови методи, ще се откриват. Както виждаме, технологията се развива и според мен така не е спряла да се развива. Антони Райжеков, с когото наскоро се срещнахме, той беше направил една инсталация в Института за съвременно изкуство, само че звукова инсталация, премълчители. Мисля, че имаше доста добър отзвук. Той също преподава и в Виена, и тук в София. Но, говоряки за дигиталното изкуство, дигитално всички изкуства пострадаха, както останалите бизнеси и занимания през тази една година. Като теглите чертата за тази година от март до март, какво се случи с изкуството у нас? Изкуството винаги е в криза. Това изкуство, което се е установило, което е фундирало основите си, което се окупало в пазара или в публиките си, в харесването си, то вече няма нужда от особени така витализиращи сили. То има нужда от реанимация. Бих казал, че съвременното състояние, живота в криза, е същинската среда, в която се проявява изкуството. Ако нещата са в един спокоен, безметежен режим, дори и ярките характери трудно се проявяват. Знаете го и от театъра. Трябва ситуация, трябва критичен момент, трябва изпитание, трябва ярък дразнител, за да се отключат качествата, характерите, моделите на поведение. И всъщност... Кризата като възможност на там... На там бие. Клоните, да. И освен това, разбира се, са важни средствата, начина по който ние реагираме. Тези, които владеят и умеят и имат интерес, изобщо любопитство към инструментариума, който съвременността предлага през технологиите, съответно биха могли да намерят по-адаптивни начини да реагират. Добре, всички следим мерките. Очакваме днес заповедта на здравния министър, как ще се действа от тук нататък. Разкажете с две изречения за живота на един човек. Кое е най-интересното, което му се случва в вашата инсталация? Да. То е едно от художествените произведения, което не е засегнато от кризата пряко, защото то работи на 100%. Да, при него проценти няма като посещаемост, но разбира се, той е изключително уязвим от всичко това, което се случва, от всички турбуленции, и здравни, и икономически, и политически. Върху него се рефлектира цялата изостреност, която както общество генерираме.
И какво ще спечели или ще загубите, първо ще разберем, но това е един изключително любопитен процес за наблюдаване. Аз съм в привилегированата позиция да следя отблизо тези процеси. Опитвам се да вникна, да ги проумея, независимо дали са подкрепещи или отрицаващи. То е едно безпощадно огледало, както някой спомена, и мисля, че работи добре в тази. Да, огледало и свидетел на всичко това, което споменахте. Любопитно ми е, документира ли се някъде? Запазва ли, архивират ли се тези образи? Остава в колективната памет. Това е част от неговата специфика, това, че той не трупа собственост. Той само временно си присвоява текстове, информация, данни, визуализира ги, представя ги върху своето електронно тяло, но той няма чувство за собственост. Това е един от важните му манифести. Не стиска, не е обвързан с притежание и натрупване, а по-скоро един поток, един процес, жив, като начина, по който всички ние съществуваме всъщност. Добре, много ви благодаря. Още веднъж да поканим зрителите във Варна, Велико Търново, Видин, Пловдив, Бургас. На различни дати се откриват изложбите, за това няма да ги чета една по една, но всеки, който иска да ги посети, може да провери и да научи повече, да се осведоми за датите и за артистите, които ще представят своите произведения в 5 български града. Благодаря много. Успех ви ще пожелавам. А сега продължаваме с няколко културни акцента, подбрани от Даниела Лалова. Остават още няколко дни до края на София Филм Фест. Днес онлайн може да видите документалния филм «Вдигай като момиче» на Майя Заед. Повече от 20 години капитан Рамадан тренира състезатели по вдигане на тежести от световна величина в Александрия в Египет. Широко скроеният спортен специалист прави дъщеря си Нахла Рамадан световен шампион и тренира Абер Абдел Рахман, първата арабска жена, която печели 2 пъти медал от Олимпийски игри. Документалният филм проследява тренировките на новото откритие на Рамадан. Целеустремената Зебиба, която мечтае да достигне звездните постижения на другите възпитаници на капитана. Проследявайки живота и в продължение на 4 години, Вдигай като момиче е пътуване във вътрешния свят на един амбициозен спортист. Заснет предимно на откритата спортна площадка на Рамадан и на състезания по вдигане на тежести, филмът запечатва на лента нейните спортни постижения. Американската певица Лана Дел Рей съвсем скоро потвърди, че предстои да издаде нов албум през месец юни тази година. Певицата промотира едноименния сингъл от седмия си студиен албум преди около 2 месеца, а преди няколко дни пусна видеото към White Dress. Албумът съдържа 11 песни. Клипът към песента е вдъхновен от популярния режисьор Дейвид Линч. Това е третата поредна песен от новия албум. Музиката на Лана Дел Рей е известна със своето кинематично звучене, както и с препратки към най-различни аспекти от възхода на американската поп-култура през 50-те и 60-те години на 20 век. Нашето предаване е вече музикантът Стоян Крайванов. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. И аз се радвам, че се виждаме. Донесли сте бандонеона, тук сложихме микрофони, след малко ще ни посвирите. Ще ни свирите нещо. Май този израз посвирите не е много хубав. Това ли е този ценен инструмент, за който прочетохме в нашия екип? Да, това, как да кажа, е Страдивариуса на бандонеоните на 86 години, специално произведен, за да се свири танго на него в Аржентина, с доста голяма историческа стойност. Да, на 86 години. Как стигна до вас? То е доста трудно да се намерят такива инструменти. Рядко попадат. Този е изваден от гардероб в Аржентина. Бил е скрит доста години.
и не е докосван. Специфично за него е, че е запазен напълно в автентичен вид. А как е реставриран музикално? Ами, единствено средната му част е сменена, тъй като е от картон. Нарича се мех. И все пак влагата влияе на него и има нужда, как да кажа, веднъж на век да се сменя. Сигурно. И как от един гардероб в Аржентина стигна до вас? Един от най-големите майстори на бандонеона, Омар Маса, е намерил този инструмент в Буенос Айрес, като го е транспортирал до Европа, реставрирал го е и сега заради коронавируса му се наложи да се раздели с него и за щастие този инструмент попадна в моите ръце и може да бъде вече в България. Да, и от колко време? От края на януари. А това е съвсем скоро? Да, по-малко от 2 месеца. Да. Добре, ето, ще се върнем в онази епоха преди 86 години. Тази година 100 годишната от рождението на Пиацола. Астор Пиацола отбелязваме. Предполагам, че той е един от много важните за вас. Астор Пиацола е човекът, който в момента играе наистина огромна роля в моя живот, защото неговата музика е толкова всеобхватна. Всичко, което е написал, може да намерите, как да кажа, израз чрез музиката му за случващото се сега в момента във вашата душа. И не само тази година е година на Пиацола, сега за 100 години от рождението му до година, за 30 години от смъртта му просто. Тези 2 години са наистина белязани от великия композитор. Много изпълнявам. Това, което ми направи впечатление, че той е прочетал за него, че той много искал да се занимава, т.е. и се занимава и в областта на класическата музика и джаза, но все пак основно живота и талантът му остават свързани с тангото и бандонеона. Когато той отива няма отърване. Да, когато отива в Париж да учи при Надя Буланже композиция, той е учил в Аржентина при много известни аржентински композитори. Той показва музиката си, той не свири тогава на бандонеон, показва симфониите си, концертите си и си мисли, че е завършен композитор. Докато Надя Буланже му казва, аз откривам всички композитори тук, но не и Астор Пиацола. Къде е Пиацола? Тогава той казва, нали, че когато е бил млад, е свирил на бандонеон, но в момента не свири, защото за него това не е достатъчно достойно, след като е започнал да пише симфонична музика. Но тя го подтиква да напише просто едно танго. Тогава той написва едно от първите си танга, Сентидо Унико, след като е бил впечатлен от паметника на вечното движение в Париж. Като след това танго, той започва да развива този свой стил. Тя му казва, това е истинския Пиацола, това е твоето. И наистина до края на живота си той не спира да твори. Доколкото знам, е имал тефтерче в джоба си, като постоянно е пишал различни заглавия за произведения, които все още дори не са звучали в ума му. И след като напише музиката, той просто е отварил тефтерчето и е търсил най-подходящото заглавие. Изключително продуктивен. Той имал и много противници в началото, че посяга на тангото такова, каквото е познато, не е било лесно. Той имал противници, как да кажа, до края на своя живот. Никой не обича да се разрушава традицията, но той прави по-скоро едно надграждане на тангото. Той не го разрушава. Всяко нещо трябва да се развива. И наистина класическото танго, то е запазено и до ден днешен, но музиката, която прави Пиацола, тя е комбинация и с джаза. И това е наистина един нов прочит на старото танго. Добре, сега ви предлагам да ви послушаме в един клип, да го видим малко, след това продължаваме да говорим и пак ще слушаме. И така. Добър вечер, приятели от бандонеон. Колко е хубаво да видя, че си добре. Добри ръце. Не се правете на стеснителен, Дон Мях. Нека да чуем музиката ви. Докато ви акомпанирам с тютюн и вино и толкова носталгии. Казваш се Федерико, казваш се Лауренс, казваш се Пиацола, казваш се Пичуко, казваш се толкова други неща. А тази вечер се казваш Хуан Хосе Мусолини. Виждаш, че те познавам. Поеми дълбоко въздух. Давай. Разкажи ми. Разкажи ми за онзи Буенос Айрес.
толкова далечен за мен сега. Разкажи ми за собствения. Добре. Продължаваме. Служба с участието на Владимир Пенев. Но, много за Пиоцола. Сега разкажете за вас, вашия път в музиката. Аз първо бих искал за този клип да кажа, че съм изключително благодарен на Нов български университет, които по време на пандемията, как да кажа, оказаха огромна подкрепа към мен и към това, което правя. Вие продължавате да сте студент там? Аз продължавам да съм студент и там, и в консерваторията в Калери, в Италия, където уча бандонеон преди от най-доказаните майстори в Европа. А там в момента задочно върви обучението? Да, там за сега сме онлайн, като на всеки два месеца се налага да ходя до Италия. Ето сега февруари бях. А участвали сте няколко години в спектакъла «Нощ на звездите», също така в «Медея» с специално композирано за вас музикално парче от Асена Пан. Да, музиката на спектакъла е написана за баян и ударни от Асен Аврамов, като баянът е коренно различен инструмент от баяна, от бандонеона, като има наистина много повече възможности. Когато свирих на баян, обаче танго, усещах как нещо не достига наистина това специфично звучение, този малък инструмент, на който всяко трепване на тялото влияе. Добре, от тук нататък правите ли планове и какви? Знам този въпрос, винаги увисва в студиото, но все пак доколкото е възможно да се правят планове в настоящата обстановка. Ами няма как да не правя планове за годишнията на Пиацола. Радвам се, че имах възможността през февруари първи да отбележа 100 години Пиацола заедно с камерен ансамбъл Дионополис в Ямбол. Като следващите ми концерти, посветени на Пиацола, са през юни, два концерта с оркестър, след това два концерта с дует с пиано. А ето, значи има фиксирани дати. Има фиксирани дати, за щастие. Като коронавируса, как да кажа, е една възможност да достигнеш до повече хора онлайн. Като надявам се след този хаос, когато всичко свърши, повече хора да имат интерес и да чуят този инструмент и на живо. Добре, през юни и кога споменахте още концерти? И през юли също. И през юли. Да. Предстоите първа честване на Пиацола, доколкото знам и Софийската опера ще отдаде почит на тази годишнина. Ами добре, да ви чуем сега, настанете се както ви е удобно. Ако има нужда, ще коригираме микрофона, вие ще ни кажете и ни кажете какво ще ни изпълните. Няма как по случай 100 години Пиацола да не изсвира нещо от него. Ще изсвира началото на втората част на концерта му за бандонеон и оркестър. Тя представлява един реквием и наистина тази музика докосва много дълбоко в душата. Добре, много ви благодаря. Пожелавам всичко предвидено да се състои. Много успехи, много поводи да говорим с вас и за вас в предаването Култура БГ. Благодаря, че донесохте този 86 годишен бандонеон, който разбрахме от излязъл от един гардероб в Аржентина, за да стигне до Стоян Крайванов. Благодаря. А сега се прехвърляме към Варна. В очакване там да бъдат отбелязани годишни 75 години от създаването на Варненската филхармония. За това ще стане дума в прякото ни включване. Сега очакваме да бъде отбелязан и юбилея на театъра. Също така включваме отново Петя Иванова.
Здравейте отново от Варна. И така, вече 7 десетилетия почитателите на класическата музика се наслаждават на истинска плеяда от музиканти, световно известни музиканти и диригенти. Репертуарът на Варненска филхармония е изключително богат. Те са участвали в десетки, да не кажа и стотици концерти, не само у нас, но и по целият свят. Сега, как и кога ще бъде отбелязан юбилеят на симфонистите, по тази тема ще разговаряме с Даниела Димова, която е директор на Театрално-музикалният продуцентски център, както и с концертмайсторът на оркестъра Красимир Щерев. Здравейте и на двамата. Здравейте, госпожо Димова. Първо към вас, да ни кажете кога и как ще бъде отбелязан юбилеят. Един много задължаващ и чакан юбилей ни очаква. На 1 април преди 75 години се учредява Държавния симфоничен оркестър. Време, когато ние трябва да отдадем нашата почет и към професор Саша Попов, и към първия ръководител Руслан Райчев. Това ще се случи със специален симфоничен концерт на 17 април, за който сме поканили един световно известен български диригент Павел Балев. За първи път ще гостува във Варна. Може би Краси Щерев ще разкаже повече за програмата. Аз искам да информирам нашите зрители, че и столицата ще приеме за първи път Варненския симфоничен оркестър това лято на 28 юни със същата симфонична програма и с маестро Павел Балев в рамките на Софийски музикални седмици. Така че след Варна ще гостуваме и в столицата да отбележим този така значим за нас юбилей. След маничко ще се върнем отново към вас, госпожо Димова. Сега към вас да ви попитам реално какъв ще бъде репертуарът по време на празничният концерт? Репертуарът е много внимателно подбран. Програмата ще бъде разнообразна. Ще обхваща няколко така времеви епохи. Ще започнем с увертюра Прометей от Бетовен. Ще имаме концерта на Морис Равел за пиано и оркестър в сол мажор с младата изгряваща звезда Ивайло Василев. И разбира се, не на последно място, премиера за Варна на две сюити от балета Сътворението на света на световно известния руски композитор Андрей Петров. Реално 75 години не са много, но не са и малко. Това обаче, което ми направи на мен лично впечатление, че през последните години сякаш има една по-различна нова тенденция как да се развива оркестъра. Каква е тя? Да ви кажа, тенденциите в развитието на оркестъра и главно тя е една тенденцията. Трябва да се съобразим с новата публика, защото нещата се развиват непрестанно. А какви са реално изискванията на новата публика? Какво търсят младите хора? Как ги привличате? За момента имаме публика и по-специално младите хора, които се интересуват по-скоро от музика, която е по-лесно смилаема, така да го кажем, на лек жаргон. И разбира се, ние няма как да не се съобразим с това, като същевременно не бива да загърбваме и сериозните музикални форми и произведения. Благодаря ви. Сега ще се върна към вас, госпожо Димова. Наистина, 75 години, богата история, но в крайна сметка има неща, които ние трябва да запомним в тази история. Кое е това? Това, което трябва да запомним в историята, по-скоро бих казала, е да осъществяваме приемственост. Ние имаме такава приемственост и погледа напред. Как осъществяваме погледа напред? С постоянните кастинзи и обновяването на нашия оркестър. Не случайно и все още при нас така, надяваме се да може това лято и да застане дори за кратко на диригентския пулт и маестро Борислав Иванов, който е един от доаените и е дирижирал
този оркестър, наравно с Главанаков, с Константин Илиев, с колегите от по-младото поколение, Стефан Линев, Христо Христов. С абсолютна грижа сме към младите музиканти и точно това ни осигурява тази приемственост и обновяването на оркестъра и съответно и по-младата публика. Защото когато на концертния подиум ние имаме млади, заредени с желания музиканти, които дават своята енергия на публиката с класическа музика, имаме и такъв интерес съответно в залата. И може би не на последно место да кажа, че всяка година, ежегодно, поне в последните 10 години, ние правим по 12 симфонични програми в нашата програма на операта, освен регулярните оперни, оперетни, мюзикълни и балетни представления. Може би сега е момента да ви попитам, това е една наистина трудна година, година трудна да се направят каквито и да било планове и все пак с какво ще зарадвате варненци във вашия афиш напред? В нашия афиш напред, разбира се, ние гледаме като морски град и като време, в което разчитаме да бъдат отворени повече от 30% зрителски места за публиката, гледаме към летните месеци, юни, юли и август. Може би тази година ние ще предложим 12-то издание на опера в летния театър с един сезон, който ще включва 21 вечери. В тези 3 месеца очакваме ангажимент и в чужбина, участие в 2 международни фестивала. Дано всичко това да може да се осъществи. Разбира се, имаме и май месец с маестро Емил Табаков, симфоничен концерт с колегите и с участието на световно известния български пианист Людмил Ангелов. Ако не ме лъжи паметта, на 19 май е този концерт. Така че ето, в тази приемственост и с най-добрите диригенти, които да работят с нашия филхармоничен оркестър, в това виждаме смисъла и в привличането на млади хора, а в нашата програма не липсват тези програми и гости, като Найден Тодоров, маестро Найден Тодоров, като Емил Табаков, като Йордан Дафов. Очакваме с Минчо Минчев на 8 октомври да открием официално новия сезон, пак с симфоничен концерт с Йордан Дафов и Минчо Минчев. Така че делото на симфониците, поставено от Саша Попов и от първите варненски симфоници през далечната 45-та и учреден през 46-та година симфоничен оркестър на Варна, гледа към бъдещето с вяра, надежда и с много работа. Много ви благодаря. И така, както разбрахте, празничният концерт по повод юбилея ще бъде на 17 април от 19 часа. Така че заповядайте. Много благодаря. И като стана дума за младите, сега ще ви срещнем с ученичката Петя Стоянова от Варна, която направи макет на сградата на театъра, на драматичен театър Стоян Бъчваров, чието 100 годишен юбилей ще бъде тепърва отбелязан. Нека да видим. Драматичният театър във Варна има вековна традиция в културния живот на града и страната, а Петя е само на 12 години и тепърва навлиза в дебрите на изкуството. Драматичният театър носи името на Стоян Бъчваров. Тази година празнува 100 годишен юбилей. В него са участвали доста известни артисти. Петя е напълно права. През сцената на Драматичният театър във Варна са минали много известни имена. Едни от тях са самият Стоян Бъчваров, Идеал Петров, Иван Кондов, Катя Чукова, Михаил Мутафов, Борис Луканов и още и още. Те са оставили културна следа в града и по някакъв начин това действа вдъхновяващо дори и на най-малките последователи на изкуството. Започнах първо с стените, за да направя първо основа. След това продължих с прозорци, които доста, честно казано, ме затрудниха. Защото са рисувани и покрива е рисуван. Като цяло почти всичко е рисувано. Впечатлиха ме входовете, също така и балконите тук.
Сградата на драматичния театър е строена в началото на миналия век. Първият камък полага знаменитият кмет Иван Церов. Зданието е завършено през 1932 година. Всичко това може да впечатли едно дете като Петя. Тя успява да впише в макета си и духа на театъра. Оказва се, че Петя Стоянова е свързана и по друг начин с сцената на театъра във Варна. Преди тренирах модерен балет и от всичките ми концерти почти се състояха тук. Петя Стоянова не знае по кой път ще продължи. Дали ще се върне при магията на танца или ще вземе четката за да рисува. По-важното е, че деца като нея оценяват значението на изкуството и имат желание да запазят пламъка жив. На днешната дата е роден Пол Верлен. Преди 10 дена пък беше рождената дата на Стефан Маларме. Всичко това дава повод на нашия екип да се върнем към епохата на символизма, заедно с Кирил Кадийски, който е превеждал тези, а и много други автори. Здравейте, добре дошли. В една антология. Колко автори има там преведени. Може да ни въведете, да ни върнете в тази епоха на символизма с тези вълнуващи не само като поети, но и като личности, като жизнен път хора. Дали преди... Няма да кажа преди колко години, защото неудобно вече, но преди половин век да кажем, в университета съм мислил, че ще дойде време, когато по националната телевизия ще се говори за символизъм, ще се говори за големи творци, като Стефан Маларме, като Верлен, Рембо, Бодлер. Защо? Защото по това време все още така догмата, рубувахме на догмата, че символизма е упадъчно, буржуазно течение не само в поезията, но и в другите изкуства. Така бяха определени. Хем упадъчно, хем Рембо на барикадата. Некак си не се връзваше това. Но, както и да е, тези поети винаги са били на своето място, там където са се появили и това. Само при нас дойдоха с голямо закъснение. За голямо съжаление, това не се дължи на българския език. Българския език, гарантирам го това, е способен да предаде всичко онова, което тези поети са сътворили на своя роден език. Не е в това. Просто настроения, просто липса на условия да може. Вземете един Стефан Маларме, който преди колко, 2-3 седмици през март беше, даже сега, да, през този месец, така неговата рождена дата. Ами, от 15-та година Гео Милев, както е превел един малък откъс от Иродиада, една поема, и няколкото стихотворения на Пенчо Симов в неговия том френски поет, който изигра голяма роля преди 30-40 години, когато се появи, не е превеждан. Не беше превеждан, докато в народна култура преди колко 20 години, повече 40 години, се стигна до издаването на един том на Маларме. Ще кажете един том. Той толкова има. Неговото творчество е много по обем, така да се каже, скромно. Той е... Далчев има един афоризъм, казали му: абе, ти почиташ само най-хубавите работи. Той казал: не, аз по-хитро, аз само пиша най-хубавите. Това може да се отнесе с пълна сила и за самия Маларме. Той е пишал малко. Но това, което е създал, е останало не само за неговата епоха, като знак на неговата епоха, а и за бъдещите. И тук ми хрумна сега нещо, което да ви кажа. Ето тези поети, за които ние говорим. Те не са се не са възникнали никъде, от нищото. Нали? Не са някакви цветя поникнали върху паважа директно.
френската поезия се е развивала, както и другите поезии, английската, и немската, и руската, и всички големи поезии са се развивали и са следвали един свой закономерен ход. Така че това е един резултат на това развитие. Но от време веднага се каже, че те не са облагодетелствани, някой да се е грижил за тях, някой да е. Те са творили не благодарение, а можем да кажем въпреки условията. Въпреки условията са създали неща. И неща, които са така адресирани не само като послание от гледна точка на техните виждания за изкуството към бъдещите поколения в изкуството, не към бъдещите читатели специално, а към бъдещите поколения в изкуството, това се дължи до голяма степен и на факта, че големият творец, силният творец живее в едно време, а твори за следващото. Докато некадърника живее в едно време и пише като че не живее в миналото, което е много лесно, защото, знаете, миналото се имитира. А бъдещето? Кажете с няколко думи, ако може така да се кажете, за живота и произведенията на Пол Верлен, който е роден на днешната дата. Изключително бурен живот. Да. А това е също... Бурни връзки. Знаете вие Верлен. Той е така... Първо, той е принц на поетите и когато умира 94-та мисля, на неговия трон се качва Маларме. Нали? Това са два връха в поезията. Френската не, а и в световната. Но тук е интересно за Верлен, искам да го кажа това. Той, знаете, живота му е бил безпътен. Алкохолик, няма какво да се лъжим. Алкохолизирал се. Сексуално ориентиран, по-странно, което няма нищо толкова лошо. Ако той парадираше с това, той не парадира с това и се държи коректно. Някой си въобразява, че като станат пияници или сменят тротуара и вече това е залог, че ще имат успех в изкуството. Не е вярно. Маларме, вижте го, преподавател по английски език, щастливо омъжен за немкиня, строга като кайзера, дъщеря израсла в благочестиво семейство. Разбира се, зет му е Ари Дюриние, един много добър френски поет. Искам да кажа, живял е като един абсолютно благочестив човек. За разлика от Полвер. Не това дава, нали, нито едното, нито другото. Просто всичко е Божия дар и най-вече много хора имат Божи дар. От Бога са дарени. Умението да реализираш дарбата. Може би това е гениалността, не знам аз. Като споменахте Едгар Алън По, като споменахте Маларме, връзката му с произведенията на Едгар Алън По. Сега, поезията е едно много, как да го нарека, потърпевшо изкуство. Вие знаете, музика, където и да изпълниш, и долу там по Южния полюс на пингвините и горе в северните морета на тюлените, това все ще бъде разбрано за всички, които я слушат. Нали? Знаете за какво говоря. За нея няма това. Живописта също. Гледаш картините, може да си дошъл от Индонезия в Лувъра и виждаш усмивката на Мона Лиза. Там няма нужда от посредник. Докато в словесното изкуство е голямата така пречка. Именно това разноезичие, тази вавилонска кула. Може би, ако не беше вавилонската кула, ако хората не бяха разгневили боговете да разделят хората чрез езици отделни, може би човечеството, представете си на цялата земя, ще има едно човечко, което ще говори един език. Може би нямаше да е английски, нито френски, но ще да е един. Така, значи за поезията, за да стигне тя до по-голем кръг читатели, и не само тя, всяко словесно изкуство, проза, публицистика, трябва да се превежда. И сега тук вече стигаме до един много важен проблем. Що е то превод на художествена литература, а в частност и на поезия? Сега битува едно много аматьорско мнение,
поезията и изобщо превода на художествена литература трябвало да бъде точен. Това е вярно. Но какво значи точен? Ако ние имаме пред себе си търговски договор, нотариален акт, не дай Боже, медицинска епикриза, тя трябва да се преведе дума в дума точно. Нали, там няма какво. Но с едно стихотворение, един роман, един разказ, не можеш да превеждаш дума в дума, защото документите носят само информация, а художественото произведение, поезията, тя носи вече, има други послания, има музика, има внушения, директни и индиректни. Всичко трябва да се предаде. Тоест, както е казал поета, когато чете един читател, чете, възприема една преводна поезия, той трябва да получи също всичко онова, което ако би е чел в оригинал. Сега има хора, които владеят 2-3 езика, той ще прочете на английски сонетите на Шекспир, ще ги прочете и на български. Той трябва и на български да изпита същото, което му носи оригинала. Няма ли го това? Преводът е калпав и формалистичен. Маларме превежда... Сега аз, тук пред студентите в университета, където изнесох няколко курса по това, наблягах на това да разберат, защото те се готвеха повечето от тях така да превеждат и това. Когато превеждат... Ама какво? Аз не съм казал нищо ново. Това го е казал още Константин Преславски, когато в Преславската книжовна школа почват да превеждат богослужебните книги, когато се приема християнството. Този епископ казва следното. И много внимавайте, внимавайте, като превеждате, да не превеждате думите, а това, което те изразяват. Е, той го казва при 11-12 века, няма да смятам сега. Значи, когато превеждаме поезия, най-вече, а и литература в по-широк план, трябва да кажем това, което е искал да изрази поета, писателя. Всекаква друга точност, ето това го давам за пример. И друг път сега, ако съм го казвал пред вас, ще ме прекъснете, че се повтарям, но ето, Верлен. Има едно стихотворение, шансон дотон, есенна песен. Ако го разтълкуваш точно дума по дума, го бъдеш, това може да кажеш, дори не е поезия. Например, Les anglons de violon, de l'automne, blesse mon coeur, d'une langueur monotone. Преведено значи дълги стенания на есени цигулки, дълги стенания, да ме раняват в сърцето с една монотонна скръб. Сега това, ако ми го напише някой млад поет, ще го изгона, разбира, ще му кажа да вземе малко повече за. Значи, това е гениално стихотворение. Той е в цел свят познато. Защо? Музиката. Музиката. De la musique avant tout chose, казва той в друго едно стихотворение. И моя приятел Гиго Фет, френски поет, много добър, знае на български само здравей, как си? Викам, както пристигнал с такси. Той слага всички ударения на крага. Как си? Викам, добре. И казвам, Ги, ще ти кажа едно френско стихотворение, да видим дали ще познаеш. И почвам да чета моя превод. Виола с тон под гол небосклон през октомври виде. Шосон до тон Верлен. Веднага го познава. Ама това е рядък казус. Нали разбирате? Така да. Не може. И не всеки го може. Но трябва да се стремим към това. Да предадем оригинала във всичките му нюанси. Много ви благодаря с тези стихове, преведени и пресъздадени от вас на Верлен. Слагаме точка на нашия разговор. И аз ви благодаря, че това предаване отделя толкова внимание и време за такива важни неща, защото публиката трябва и да се култивира, не само да и се дават текстове, а и да и се каже как да чете. И аз ви благодаря. За Рембо някой друг път. Благодаря ви много. Останете с програмата на Българската национална телевизия. Посещавайте сайта ни. Там може да гледате цялото предаване или части от него. Бъдете активни на Facebook страницата ни на предаването Култура.бг. Пожелавам ви спокоен ден.